Здравейте! Днес ще ви разкажа накратко какво се случва вътре в нашия клуб. Първо правим в момента разместване и малък ремонт, за това да адаптираме още по-добро пространство, така че на клиентите да им е още по-уютно и още по-приятно, когато ни посещават. Това е здравословният ни бар, на който приготвяме вкусни и питателни лакомства, нискокалорични, високопротеинови. Виждате, разместихме го, защото ще събаряме една стена, но това е друга тема. Можете да дойдете да тренирате, можете да дойдете да се измерите, можете да дойдете да постигате резултати в една позитивна и готина среда. Също така мисията на нашия клуб е да създадем място, където човек да може да посещава с една абонаментна карта много активности, скин парти, грижа за кожата, обучение по хранене. Също така, ако искате да станете част от нашия екип, можем да ви научим как вие да отворите такъв клуб или съответно как да обслужвате клиенти онлайн и да самофинансирате своята програма или да стартирате свой собствен бизнес.